Ей, приятели, аз съм DJ Roko, вие сте с канала на Eurobet. Добре дошли в нашия нов клип, в който може би вече от заглавието сте разбрали, че ще направим един батъл между две игри. Ами какво означава това? Сега ще ви разясня. Така, ще купим 5 бонуса на една игра и 5 бонуса на друга игра. И която спечели е победител. И давай, който бие печели, както казваше Божинката едно време, като играехме на терените на Герена, Ботев, Враца и на много други стадиони. Така, стартираме. Ще играем в сайта. Да го казвам ли, колега? Да, ще го кажа. Играем в сайта на Мистер Бит. Първата игра ще бъде позната. Да кажем, че това е старт на една такава поредица, която ще направим с различни игри. В днешния епизод ще има Jamming Jars, познатата първа версия, и Fat Santa. Така, пускаме се направо в... Първо Jamming Jars ще направим. Така, Jamming Jars е единичката, защото в двойката не може да се купуват бонуси. В коментарите... Доста е силно. Или не? Добре. В коментарите може да предлагате игри, които да... така... да вкараме в двобоите. Ще се радвам и на вашите предложения. Ето ни вече е тука. Jamming Jars. Така... 40 цента ще бъде нашия залог. Така, стартираме с първия бонус. Купуваме 5. Даваме старта точно сега. Айде, пожелайте успех. Да кажем също, който не се абонира за канала, може да го направи. Точно тук отдолу, да чукнем дека банката. Айде, стига сме говорили. Come on, Jamming Jars. Така, да видим. Не е лоша позицията, между другото. Може да се случи някакви готини неща. Или пък не. Трябва да падне още едно бурканче, за да стане готино. Според моята теория. Да, до сега само това е в играта. Не знам защо. Хайде, съберете се, приятелчета. А, така. Така, ти надясно, ти нагоре. Не е така, бе. Добре. Almost. Jesus. Надясно. Надясно е, бастун. За малко ягодите да се съберат. Мамка му. Така, последна врътка. Айде, плиз. Вау! Надолу, плиз, надолу. Падна, но късно. Така, 7.62. Първият бонус не беше много добър. 7.62. Така, продължаваме с втория, разбира се. Come on. Пак ги прасна на доста различени места, но нищо, може да се съберат. Според мен. Six pins. Come on, Jamming Jars. Съберете се като истински братя. Трудна работа. Трудна работа, но... Come on. Уау, това май ще бъде епик. Май ще бъде епик. Така, тук е окей. Дай съберете се някакси, молец. Няма как. What the fuck? Втория беше още по-зле от първия. 1.10. Мамка му въобще е вървиме на добре. 1.10.
Oh, Jesus Christ. Come on. Но и двата бонуса падна четвъртия, така че не знам. Третия може би е на късмет. Оу, oh, very nice. Така, така се прави. Оу, oh, nice. Точно така. Но ми се пуши цигарка, не знам да я запала. Не, няма да пуша в, в тази сесия. Сега, ако настане нещо, направо ще се гръмна. Така. Come on. Show me the power of your bones. Jamie Jers. Хайде. Така, ягодите вързва. Добре, това е много добре. Така, 480. Така, браво, има потенциал. Come on, come on. Нека се съберат всички заедно. Така, добре, ябълки. Ефтини ябълки, нищо, няма проблем. Добре. Така, това е нагоре, това е натам. Добре, окей. Come on, искам X, искам X. Това е very nice, май. Браво, браво, ето че нещо може да стане тука. За... Оу, защо не... А, това е малко. Добре, добре. Оу, найс. Найс! Има шанс, хайде. Има, ей. Добре, имаме големи ексове, имаме потенциал. Come on. Уф. Добре, добре. Това е за най-братка. Come on, Jamie Jars. Съберете се. Не, без празни. А така, а така, там, заедно. Заедно! Не, моля те. Аре, брат. Какво се правиш? А така? О, не, последната, моля те, последната нещо. Не, аре бе, брат, какво стана? Не може да е това. 60! Добре, по-добре, избихме. Избихме и гордо, окей, 60.20. Третия е нещо, което ми хареса. 60 долара и 20 цента. Така, продължаваме с бонус номер 4. Така. Come on. 6 free spins. Click to continue. Come on. Съберете се, да. Oh, what the fuck. Come on. Съберете се. Ай, съберете са. Още надясно, още надясно. Не, бе, не там. Четвъртия. Come on, можеме, можеме. Вау. Вау. И само 2.40. Да. Няма никакви проблеми, това е съвсем нормално. Надясно ти, ти надясно, ти надолу. Налаво, нагоре. О, 5.82. 5.82. Найс. 5.82. Така, последния бонус. Последния бонус. Номер 5. Купуваме го точно сега. Хайде. Yes! Така. Добре. Факт. Хайде. Можем ли? Можем ли? Айде, петочета. Знам, че можем. Така. Вау. Последна врътка. Лефт.
Вау! 2078. Окей, 2078. И така, за 5 бонуса, които купихме, спечелихме 77 и 52 цента. Което не е никак добре. Така. Надявам се, 5 цента да се представи по-добре. Отиваме директно там. Директно там отиваме да видим всичко да ви записва. Да, точно така. Fat Santa. Fat Santa. Fat Santa. Fat Santa. Ето го бе, девелака. Така, друго, което трябва да кажем на Джейми Джарс бонуса беше 33 и колко беше на самото сета. Ще го изпиша отдолу, на Fat Santa е друго. Ще го сметнем и това. Така. А тук е на 50. Добре. Стартираме. Първи бонус Fat Santa right now. Прекрасно, само един кекс. Защото с нощи правих кекс. Къмо, айде Fat Santa, да видим какво можеш. Мърсен, дебел, чичко. Би се радвал да има повече от 2 кекчета на врътка. Естествено. И да няма празни врътки, това е. Опа, точно така, 3. Браво, найс. Хубаво място тук, точно тук. Добре. Айде, поръсни. Изящи кекса. Точно така. Така, 3 кекчета за следващото ниво. Постижимо е. Снежните човеци. Добре, 280. Окей. Come on, Fat Santa. Още едно кекче за следващото ниво. Имаме 3 врътки. Спокойни сме. Давай. Окей, не ни го дава веднага, няма проблеми. Добре, втора врътка нищо. Последната врътка, моля те, дай го. Ето го бе! Ето го бе! Точно така, последната врътка ни го даде. Опа, найс. Браво, дебелчо. Но сега ще ни даде още 2 врътки, мисля. Congratulations, you won... Какво стана, бе? Объркаш ли се аз нещо? Шит, мен. Много баз така. Добре, какво? Още ронки. Сори. Така. Какво казахме? 17 и 32. Окей, записваме го. 17 и 32. Първата врътка доста слабо. И 50x няма даже. Окей, за 40 евро е. Да, аз пак се обърквам. Купуваме го за 40 евро, всъщност сте залога е 50, да. Отново един хекс. Нищо. Няма проблем. Fat Santa. Come on. Добре. Хъпни си. Хъпни си да ти е сладко. Добре, няма нищо. Окей. Два кекса. Найс. Айде, така съм да го направиш обаче. Айде, моля те.
Уху! Найс! Точно тя искам. Никога не ми го е пълнил догоре. Така, едно кехче. Come on. Оу. Има потенциал. Тук е потенциала вече. Тук е, сега е потенциала брутален. Хайде, Белак, покажи ми потенциала. Моля те. Четири кекчета до следващото ниво. Peace. Имаме, имаме шанс. Това трябва да е добро. Би Queen. Точно така. Come on. 25. Добре. Come on. Кекчета ни трябва. Please. Скриха я се. Окей, 28 и 58. Добре, защо ги няма? Защо се скриха? 28 и 94, окей. Мисля, че ви имаме вече победител. Така. 20 16. 10 въртки. Окей. Добре. Имахме много голям шанс да минем на другото ниво, но... Нищо. 107,64. 107,64. Така. Мисля, че имаме победител, но още не мога да кажа. Кое? Вие не се съсещите. Така, продължаваме с третия бонус, който ще купим на Fat Santa. Come on. Найс. Nice. Този път две кехчета. Добре. Две е по-добре от едно. Мисля. Така. Хайде, дебак. Да, за първата врата няма кексче. Давай, давай, давай. Смело. Без празни врътки. Обичам да има по две кехчета. Три, четири. Четири не съм виждал, но нищо. Окей. Второ ниво. Смелките нинджа, айде. Добре. Окей, Би Куин. Колко е Би Куин? 10. Найс, 10. Добре. Опасявам се, че няма мога да си няма другото ниво. Ако не ни даре в една врата три кехчета, трудно. А, то ни даре и празна врътка на всичкото отгоре. Найс. Последна врътка. Така. 18 и 16. 18 и 16. Окей. Така, продължаваме. Кой се пада сега? Четвърти. Точно така. Четвърти. Come on. Браво. Отново две кехчета. Супер яко, ако си падат четири, между другото. Директно ти е второ ниво и шансът ти е супер много голям за постигане на максимума 1000 екса. Не, без празни. Точно така. Хайде. Хом! Фризбис! Не, без празни. Без празни, моноте. Точно така. Точно така. Още четири. О, ноу. Да, така. Подвечки. Още две ни трябва. Come on. Знам, че можеш.
No, fucking shit. Сега ни трябва две. Две кехчета. Не, едно. За е толкова. Shit. Така, 19 и 78. Не. 20 и 76. Да, 20 и 76. Така, продължаваме с последния бонус, който ще купим на Fat Santa. Който е без никакво значение, защото той е победителя в днешния батъл. Come on. Да видим, може да, да избие рибата, дебелак. Трудно. Само едно кехче, но нищо не, може да стане. Come on. Не! А, така. Найс. Давай сега. Не. Добре. Трябва да дава по две кекчета на вратка. Което не е невъзможно. Хайде. Плиз. Дай ми две кехчета сега. Моля те, Чичо. Добре, имаме шанс за последната. Още навратки има, да? Come on. Хайде. Покажи какво можеш на хората. Не! Защо не иска? 13.80. Окей. Okay. След като изиграхме пите бонуса, имаме 177 и 68 в Fat Santa. И 77 и нещо беше на Джени Джерс, ако не се лъжа. Точно така. Имаме победител Fat Santa. Надявам се, че сте познали кой е победителя. И сте заложили на правилния човек. Така, аз бях DJ Rocco и още да кажем, това е аз поредица, която ще стартираме в нашия канал Евробет. Може да коментирате в долу, в коментарите, разбира се. Къде другаде. Да давате предложения за някакви други игрички, които да вкараме в батълите. Може да направим и турнир, както го правят големите играчи. Но всичко с времето си. Аз бях DJ Rocco. Абонирайте се за канала, ако не сте го направили. Харесайте клипа, споделете го с приятели, ако искате. До нови срещи. Чао, чао. Peace.